качване, анализа в другите страни от Европейския съюз показва, че както рязко се слиза надолу, така след това и рязко започва качването нагоре. Ако това се случи, макар че за източноевропейските страни не е точно така, но дори да е по-плавен прехода, аз смятам, че до края на годината има възможности, тъй като приходната част на агенция Митници за тази година е увеличена с милиард отгоре, плюс тези 300 милиона, които върнахме, т.е. още стават още милиард и 300, ние все пак до голяма степен ще успеем да компенсираме, може би на половината по този милиард, ние ще го караме като приходи. Но все пак това зависи освен от нещата как се развиват в България, зависи и в европейски, и в световен мащаб. Ще ви кажа нещо, което повлия изключително добре от гледна точка на ДДС. Суровия петрол, в момента цената му е почти 2 пъти по-голяма. Тя е борсова цена. При внос на суров петрол, макар че от 7 танкера средномесечно са внасяни в страната като суров петрол, в момента са 5, по-високата цена. Долара е единичната. По-високата цена на долара в момента компенсира този спад на потребление. Така че в края на края ще има и неща, които отвънка зависят. Примерно това, което бяха затворени границите с Гърция, транспортните фирми претърпяха сериозни загуби за този месец и половина. Но в същото време спадна и потреблението, защото тези транспортни фирми щяха да работят, да се движат. Спадат и потреблението на горива. Така че нещата са като скачени съдове. Но аз съм умерен оптимист, че няма да бъдат по-надолу приходите в сравнение с 2009 година и вече зависи от доста други неща, но в момента не мога да дам точен отговор и не мога да го дам заради акциза за цигарите. Първите постъпления, които влязоха по отношение на цигарите, са сега до 15 април от новия акциз. Трябва да има още едно плащане, защото вие примерно сте внесли, изкарали сте от данъчния склад и сте платили акциз за 10 милиона, като сте направили някакво проучване и вие смятате, че ще продадете за този един месец тези цигари. При второто плащане ще стане ясно тази ваша прогноза дали е била вярна или не. Защото ако вие заявите още и платите още 10 милиона акциз, значи вашите изчисления са били верни. Ако вие заявите, платите 2 милиона, значи 10 и 2, 12, значи средното вие може да продавате по 6 милиона. При трето плащане пък съвсем точно ще може да се направи преценката и аз по отношение на акциза за цигарите мога да дам точен отговор с много голяма степен на достоверност в юли месец. И мога да кажа дали с 400, заложено на 450 милиона в повече, за мен това няма да може да бъде изпълнено по много причини, защото е изчислено на базата на физическите обеми, които са продавани в 2009 година. Тези физически обеми никога не могат да бъдат същите, дори теоретично да погледнете един човек да се откаже, значи физическите обеми ще паднат. Тази сума няма да е 450 милиона, но така по мои предварителни разчети, поне 100 милиона ще бъде горе, ако се запази тази тенденция. Аз съм оптимист в момента. Битката, която водим срещу контрабандата е доста сериозна. В момента браншовата организация на производителите и разпространителите на цигари се съгласи. Очакваме в скоро време да вземат решение да бъдат закупени 30 автомобила, да създам нова мобилна група само по отношение на контрабанда с цигари и резултатите според мен ще започнат да идват и се неутрализират тези негативни последици от шока от чувството. Споменахте няколко пъти, че съществува съпротива. Защо е толкова трудно и каква е съпротивата при освобождаването на пратки от митниците, когато пазаруваме от интернет? И как може да се улесни процедурата?
Не знам, сигурно ако следите, ще разберете, че това не е само български проблем. В момента Европейската комисия води или спорове дали и как да се процедира по отношение за интернет търговията. Там има сериозен риск да не могат да бъдат събрани дължимите приходи, горе-долу по същата причина, защото не се знаят стойностите на и няма информация за дадена стока, каква е нейната стойност. И това, което в момента се борим, и то не е само в България се бори, защото този проблем съществува и за останалите европейски страни по отношение на при малко разглежданите въпроси за каргото, същото може да се случи и по отношение на интернет търговията. Анализът в момента показва, че наистина са с много занижени стойности от действителното това, което не е измислен до момента механизъм как да стане и да се работи на реалната стойност, ако се дължат мита и ДДС да бъдат правилно определени. Поръчвате си GSM, китайски хубав, за примерно струва 50, вие казвате струва 15 лева. Трябва да ви искат извлечение от превод, за да се докаже стойността, какво вие сте платили. И другото нещо, което е, истината е такава, че повечето от маркови стоки не се продават от фирмите, а се продават от физически лица през интернет. И трудно може да бъде засечен оборота на тези физически лица. Благодаря на Павел за неговите отговори. Тъй като времето напредна, дори пресрочихме с 300 минути времето, което обвиняват отдели. Сега ще се позволя да направя една персонална молба към господин Танов, като наш почетен гост да остави своето послание, което ние ще разпространим след цялата студентска общност на УНИСА в почетната книга на студентския съд. Почете своето послание. Давно за истината няма, не спирате да